Повечето от спа-хотелите в курорта все още не са отворили поради липса на резервации и клиенти. Заради наложените забрани и ограничения в редица страни, бизнесът в Хисаря тази година ще разчита на български туристи, които ще предпочитат възможностите за почивка и бални уличения в спа-курорта. Големи държави като Русия, Англия няма да могат да пътуват до България, така че нека да обърнем на спа-туризма, който може да понесе и голяма част от тежестта върху туризма в България. При нас кризата продължава, дори е по-силна в момента, защото много заведения в момента отварят, те имат работна ръка, трябва вече да плащат и заплати, обаче нямат никакви приходи. Кметът на община Хисаря посочи, че бизнесът вече е поискал финансови облекчения от местната власт. Но ако ние отменим данък сгради и такса смет, това значи общината изобщо да не може да се справи с положението, защото основно доходите ни са от този бизнес. Общината е поискала 500 000 лева безвъзмездна помощ от държавния бюджет за справяне с кризата. Хотелиерите казаха, че разчита спа-курорта да бъде рекламиран повече в социалните медии. От Министерството на туризма посочиха за БНТ, че мярката предоставяне на ваучери за хората от първа линия ще бъде за туристически услуги не само за Черноморието, но и за други места.